Прескачай ги. Hadi Yaşar sen de otur. Ben isterim. Ben Някой липсва. Сядай там до касетката. Hadi. Хайде. Кашка yok. Майче, ако скучно се. Хайде. Çek bizi ya. Ya te çekeyim. Hazır. Я покажете по едно сърчице. Ne? По едно сърчице, за синко стави го този сок. По едно сърчице, една въздушна целувка. Hazır. Hadi babanla. На колко става, синко? Я покажете с пръщата. Покажете с пръщата на колко става. Marina. Давай, показвай горе. Какво ще му пием сега? И носим какво? Какво носим, синко? Тортата не носим ли? Да. Кой ще пита за торта? Айде викайте, торта, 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 торта. Hayır. Затваряй очички, всички броим до 7 и се пожелаваш нещо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üfle. Давай! Bravo. Браво! Я му запали пак, че духнаха. Браво! Айде по една стинка само с мама и тати, всички други да влязат вътре и кака може да остане.